Приятели, днес ще се опитаме да ви покажем риболов на щука в силно обрасли места. По тези гилове може да се водят воблери, които газят между 10 и 50 см. Сега ще се пробваме да хванем някоя друга риба, за да ви покажем. Чак! Стой! Ей, първия пайк! Браво, бе! Добре, бе! Севтос! Гледай, каква е красива! Първото пайкче за деня. Тък му се бяхме отчаяли. И удари на кранкче. Нейко гир. А това много гъдно влезна. Така, да влезне. Всъщност. Първия пайк за деня. Ники откри щуколова. Надявам се да можеш да хванем още някой. Къде ти удари, бе? По средата или покрай папура? Не, покрай папура. Покрай папура беше. Точно прибираме. Да, супер. Хайде да видим дали има още, да я върнем. Хайде да видим дали има още. Бай. Ма къде ти удари? Е тука на... Е тук. Е, тук. Пред папура, нали? Да. От това сега ще видим. Хванах някакъв друг воблер, не е воблера, за който мятаме. После ще видим каква е марката. Един спасихме, остана той, на който закачих. А, не, риба е. Пайк! Уоу, хорси, пайки! Две, още една и си тръгваме. Малък пайк на морс. Това е сигурно е преди циклопс. Тая блесна е на полспинг. Не го е, това не го помислих за риба. Яме ще тръгне. Вече сме едно на едно. Едно на едно, още едно щуче. Акробатче. Бейби пайкчета набарахме, за съжаление големите ги няма. Пробвам ги с големи примамки, но те пак излизат малки риби. Ники откри сезона, ето на какво го хванах. На морс тройка, доста голяма. Тръгва си. Тя иска да се релисне сама. Ето го пайкчето. На Ники беше доста по-красиво с едни огромни петна. Ето го вижте и тоя дребосък. Красив.
Риболова продължава. В момента е 9 часа. Все още е облачно, така че имаме време да хванем още някоя друга штука. Надявам се с по-големи размери. Писалки, писалки. Ама риби! Докато се опитах да откача на Ники дулото от едни папури с лурсейвъра, успях да си намеря е това в нищото и скарах е този воблер. Не знам каква марка е, ще го прегледам за надписи. С хубави куки морския. И успяхме да спасим и на Ники дулото. Общо взето за сега има 100% успеваемост. Спасихме две примамки, които със сигурност щяха да се скъсат. Долу в линка има как да си направите такъв и как да го ползвате. Супер ефтин е и супер ефикасен. Нищо подобно като тези, които са в магазините. Те са за отлодка. Трябва да имате сериозен ъгъл, за да може да ги ползвате. Другото, което е, са тежки и супер неудобни за носа. Оха, батко! Оха, батко! Ники! Едната кука му е близо до окото. Пу-пу. Да не се изкиорави. Тука са. Тък му се бех обезпокоил, че не виждам. Уу! Какво ще кажеш, момче? Красавец. Каква топалка. Дай с телефона да те штракна с него, а внимавай да не ти забия куките. Абе усетих само нещо, тук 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 тук, бам! Дай да те штракна. Само гледай не ти забия куките, човек. Чу ли? Да. Много е жива. Не е да, като штуката. Ох и боцка. Ще те... Това на 78. На 78-ти човек. Ето приятели, тук, както си мятах, продължаваме да търсим штуки, обаче излезна нещо доста по-едро и по-такова. На паузата направо отнесе пойнтера зверски до брега. Следваше борба, за съжаление не можах да я хвана изцяло на камерата. Ето вижте го, какво представлява този звяр. Може да изядеш туклетата, които ловихме преди малко. Ето го. И воблерчето. Сега е време да го пусна. Ето го. Отпусна я слово лошо. Сто процента успевам се. На какво те и шлюмбави? Чакай. Докарай ми го тук. Стой. Не. Стой. Пусни го малко да тръгна. Какви скоци направи това нещо, човек? Отпусни му малко. А така. Чакай. Виждам го, пусни. Тръгна ли на нека? Тръгна ли? Да. Чакай, мини назад ти. Чакай, стой. Ох, бебе! Добре, бе, момче! Е, това ти е.
е разкървавил си, защото направо е глътнал това. Чай. Тук ли сте клещите? Чаям го махнем от хрилета, да не се скача на хрилета. Е, тук. Пусни, пусни, пусни. Отпусни с пръчката, пусни. Той поискри и кукута, човек. Не, не, така ще избега. Е, така го хвани. Оп. Е, така. Ма, Лъки Краски. Да. Той направо го е глътнал, човек, целото. Аз ми чи в водорастите и придърпах по-сила. Да мина над водорастите. Чай да ти го... Да ти го... Той скрил куката и скрил всичко, че. Имай да не ти забие в пръстите. Дай с твоя телефон. Ага. Дай. Е, тук тъкмо. Тъкмо мислехме да ходим да обядваме. Облекох тениската на коле-коле и хванах ето групер. Виждате го, уникално създание. Гледайте каква оста, какво нещо. Giant Bass! Трябва да си купувам басейнче, а не аквариумче. Избега с 300. Хванахме един воблер, който си го познава от кролък, но куките са изгнили, останаме само воблера, около 15 см. Предполагам, че е за щука, обаче доста добра имитация. Оп! Ага, немало щуки. При следващия бащ и аз ще заложа на по-лайт риф. Това е.